Меглена Кунева в Габрово. 22 април, неделя, 11 часа, залата на Историческия музей. Срещата е отворена за всички, които търсят алтернативата. България на гражданите е политически проект. ГЕРБ и БСП работят заедно, за да прокарват лобистки интереси. Има един голям губещ – българския гражданин. Мисля, че сме на границата на това отчаяние, когато или ние ще се катурнем в пропаста и ще кажем на никой не вярваме, или все пак ще видим алтернатива. Към тези, които са се хванали за надеждата на това все пак, аз продължавам да се обръщам. Не, не влизам и няма да влезна в картел с неясни интереси към няколко олигарси, които могат да се договорят и го правят с всяка политическа партия. Заедно с Меглена Кунева в срещата с габровци ще участва и Даниел Вълчев.